Здравейте, аз съм Мартин и това е началото на нещо, което бях много давно да направя. То е да създам YouTube канал, където да давам на хората стойност, която не мога да намеря никъде в българските платформи, социални мрежи, инфлуенсъри и така нататък. А именно научно обосновани методи, техники, просто малко по-дълбоко разбиране на нещата относно спорта и по-конкретно бягането, фитнеса, между това са две неща, които много обичам и практикувам всеки ден. Както ще стане ясно малко по-нататък в клиповете, занимавам се с бягане от вече може би 12 години, може би повече, по-малко, като през последните години стана малко по-сериозно, докато преди това тренирал съм всеки ден, но никога структурирано с някаква по-конкретна цел и така нататък, докато последните години преоткрих любовта си отново към бягането. Междувременно, когато бях в 12 клас, открих фитнеса и така комбинирах и двете. Съответно, в момента и това правя. Сутрин бягам, след обед или вечер тренирам в залата. Почнах постепенно да откривам неща, които ми харесват в бягането и съответно и в фитнеса, но просто така никога не успя да се избера едно от двете, затова правя и двете. Следователно започнах и да гледам такова съдържание в интернет, главно английско съдържание, понеже в България, поне аз не знам някой да прави нещо подобно. Никога не открих някой, който в България да предоставя информация, която да е базирана на науката, колкото и тъпо да звучи. Но да, харесвам науката, по-конкретно спортната наука и се опитвам постоянно да гледам някакви неща, да е по-оптимизиран начинът, по който тренирам и просто да ми доставят удоволствие да виждам резултатите, които искам. Или съответно не съм световен шампион, няма и да бъда. Просто ще съм оня пич в YouTube, който ми даде малко повече информация за това как, защо, кога да тренирам, как, правим техники, възстановяване, дори хранителни добавки, начин на хранене. Просто място, където да получите стойност, за която да не давате никакви пари. Тоест YouTube, безплатно така или иначе. Нека бъдем честни, аз, вие всички скролваме през телефоните си. Ако можем по 10 минути да научаваме нещо ценно, ще бъде супер. Така че бързо в моя канал. Също така, това, което може да очаквате в бъдеще от мен е по-сериозно занимание с тренерската дейност, тъй като след като открих, че имам някаква така любов към спорта, записах в Национална спортна академия. 5 години по-късно, между дете в момента са завършени 3 специалности, имам 2 бакалавъра, 1 магистър и 3 съответно цяло в Национална спортна академия, където успях да ги взема с отличие. Реших да направя нещо онлайн, както вече споменах. Защо? Те, които гледате в момента, приятно ми е. Благодаря, че сте първите. Надявам се да стане много повече. Да дадем нужната информация, от която всеки има нужда и да се чува постоянно. Аз тренирах, обаче рамото ме боли, кръста ме боли. Спорта не е за спорта е за всички. Сега да знаеш да го практикуваш правилно. Че на времето, че видите дали информацията, която ви давам е окей, интересна. Тези от вас, които се свържат по-добре с мен, винаги могат да ми пишат на лично съобщение. Видяхте клипа или видяхте социалните мрежи. Можеш ли да ми помогнеш? Има нужда от хранителен режим, има нужда от тренировачен план, абсолютно всичко и така нататък. Като клипове може да очаквате различни поредици. Сорта на поредица е изцяло фокусиране само за бягането и по-конкретно неща около въглехидратите, електролити, витамини, също така техники на бягания, видове тренировки, как да бъдат комбинирани, защо, не просто пичове, бягайте това, обаче защо го правим, как го правим, това е нещо, което може да очаквате от мен. Поредица най-вероятно за фитнеса и правилни техники и тая дума, моя любима критикуване, по-голямата част от упражненията, които виждаме всички правят и правим в залата, но може да бъдат направени по много по-оптимален начин. Такова нещо може да очаквате също така съвети за храненето отново. Абсолютно всичко, което на мен ми е интересно и съм прочел някъде из интернет пространството, дали конкретно в деня или назад миналото, когато съм учил и съм го научил, ще се опитам да дам максимално най-много на вас, така че да го има и на български, понеже нека бъдем честни, в България никой не го прави, просто всички го правят за едни пари, така че надявам се да ви е харесало това, което чухте, което видяхте, не е нищо, което кой знае какво, просто мен с микрофон срещу камера. Това беше първото видео, очаквайте още много, надявам се на тези от вас, които ви е харесало, да харесате, да коментирате, кажете ми дали тези неща, които чухте, са ви заинтригували и дали
дали има нещо конкретно, което искате аз да разгледам, тъй като наистина дълбоко в голяма част от хранителните добавки, понеже напоследък се хващам, че доста заинтересувам от това и бих искал така да има нещо, което е полезно. Но да, това беше от мен. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.